Слава бъде на Господа. Днеска темата, в която ще говорим, истинската вяра е свързана с действие. И сега дума, много хора казват, аз вярвам, обаче само вярата, когато човек няма никой действие след вярата, яко каза, вяра е без дела и мъртва вяра. И тук в Словото Божие ще има няколко пасажа от Словото Божие, където ще разсъждаем, че самата вяра наистина има действие. Ще пише про Марка, 5 глава, 25-36. Имаше една жена, която имаше кръвотечение 12 години. Много честно говоря за нея и вярвам, че Господ има какво да ни каже и днес. И ето една жена, която бе имала кръвотечение 12 години. Беше много пострадала от мнозина лекари и беше похарчила целия си имот, без да види някаква полза, но напротив, беше само полза. Чу отзвук за Исус, дойде между народа, излязат и се допря до дрехата му. Защото си казваше, ако само се допря до дрехата му, ще оздравее. Да. И на часа пресекна кръвотечението и тя усети в тялото си, че се изцели от болестта. И веднага Исус, като усети в себе си, че изляза от него сила, обърна се след народа и каза, кой си допря до дрехите ми? Учениците му казваха, ти виждаш, че народът те притиска и казваш ли, кой си допря до мене? Но той се озърче, за да види тази, която бе сторила това. А жената, оплашена и разтепирана, като знаеше станалото с нея, дойде и падна пред него и му каза цялата истина. А той рече, дъще, твоята вяра те изцели, иди с мир и бъди здрава от болестта си. Слава да бъде на Господа. Сега, ще към, че истинската вяра има действие. Яков каза, безсъветни вяра те перят. Сега не всеки, който каза, че вярва в Бога. Има много хора, и сега някой вярва в правителство, някой вярва в жена си, друг вярва в мъжа си. Тази вяра не е спасителна вяра. Тази вяра е вяра между хора. Когато става дума за Бога, това е една спасителна вяра и тя идва от Бога в нас към нас. В Словото може да ни каже, че без вяра човек не може да угоди на Бога. Но когато говорим за вярата, тя знаем, че всяка наша нужда, всяко нещо, което преминаваме на тази земя, има на място, което може да остане то чрез вяра. Тук в тази история четаме за тази жена кръвотечението, която ще говорим малко по-късно. В Словото Божие евреи, аз ще им кажа така, Исус е същия вчера днес за винаги, същото не се е променил. Ако преди 2000 години изцеляваше болни, възкряше мъртвци, прокарали очисваше, на сирма се попяваше благовестие, така казва Словото Божие. Той същия и днес. Така че, основен на него слово, ние винаги и днес имаме тая дразномение да оставим всичко в ръката на Господа. Бе че колко е голям проблема. В 1 Петрова 5:7 казва така, и всяка ваша грижа, лъжите, той си грижа за вас, всяка наша грижа, всеки един проблем. Псалом 55:30 казва така, възложи на Господ товара си и той ще подпре, не ще допусне да се поклати праведния. Това са стихове за насърчение. А Филипяни, 4 глава, 6 и 7 стих, това са много силни стихове, които би желал така да се да ги прочетем. Тук говори относно когато има изпитание нужди, казва така, не се безпокойте за нищо, но всяко нещо с молитва и молба изказвайте прошенията си на Бога с благодарение. И Божият мир, който никому не може да схване, ще пази сърцата ви и мислите в Христа Исуса. Виждам Словото Божие каза, не се безпокойте за нищо. Сега, разбира се, някакъв път казвам, може човек да се безпокои. Да, нормално е, ние като хора се безпокоят за много неща. Обаче Словото Божие казва, че този, когато вярваме, той има силата да наприведе през това, през което преминаваме. Може да си представите по времето на Христос. Всеки ден по него да хиляди по хиляди. И виж какво правиш Исус. Исус ни каза, днес слушах работно време, за те повече няма време. Няма такова нещо. Словото Божие каза така. Добре, брат. Тогава, когато Ян Кръстител беше в затвора и пратиха при него да питат, той ли е този, който ме дори? Ти ли си он, който ме дори или да очакваме? Виж кой е Исус. И за Слово го им рече. Идете съобщете на Ян това, което видите и чувате. Сте прогреждат, куци прохождат, прокани се очистват, и луки прочуват, мъртви бъдат възкресявани и на сирма се появява благовестие. Виждаме това слово, като се говори за преди 2000 години. Но Словото Божие казва, че той е същия и днес. И в Словото Божие виждаме библейски примери, когато Захей, един човек, който беше богат берник, обаче богата май беше чул за Христос и искаше да го види. И Словото Божие казва, че Захей се качи на дърво, искаше да види кой е Христос. И тогава, когато днес се го видя, каза, Захей си долу. Днес ще долу дома ти. И наистина тогава се биде така, че когато разговаряха заедно, Захей видимо беше готов да върне на всички, отколкото беше взимал. Исус каза така, днес стана спасение в този дом, защото това е Авраамов син. И после така, поне човешкият син дойде да потърси
да спи погиналото. Виждаме, че Словото Божие казва, че Исус после дойде така просто само да живее живот на земя. Дойде с ясната сила да спаси хората, да им покаже спасители и наистина те наложен. Имаше още един персонаж, който каза Тома. Тома, който каза, ако не видя и не пипна, няма да вярвам. И днес много хора казват така, ако не видя и не пипна, няма да вярвам, че има Бог. Но вижте, така не се работи. Бог каза така, ако видиш, ако вярваш, ще видиш Божия слава. Значи, първо трябва да вярва в Бога и след това всичко останало Бог прави. Помните един човек в Лука 9 глава. Казвам тези неща да вече, когато човек дойде при Бога, вече почне реалната промяна. Но, когато трябваше прегата на Господа, Лука 9 глава, един човек дойде и каза, Господи, ще седна където идеш. И сме каза, ти си имат безда, ти си имат легоище, човешки си няма къде да послани. И това е много важно. Тя знаем наистина, след колко тръгаме и за колко тръгаме. Днеска много хора тръгват след Христос, искат да бъдат благоуспяващи, преуспяващи, т.н. Обаче Евангелието ни казва това. Евангелието казвам, че Той дойде да нас спаси, да не е вечен живот. Всички неща той ще ги прави, казва Словото Божие. Псалом 35 така, млад бях, остарях, не видях праведния оставен, нито да проси хляб. Сега тази жена, как да не присъстваше сега Словото Божие, каже, тя беше болна. Беше болна, но имаше нещо, което беше казал да е при Христос. Тя беше опитала всичко. Беше опитала лекари, знахари и положението ми става по-добро, ставаше по-зле. Това е нещо наистина. И какво направи? Тя чу благата вест. Нуждата болестта беше реална. От 12 години беше болна и не имаше изцеление. Тя опита всичко, разбира се. Словото Божие казва, че отиваше при лекари, при знахари, продаде имот си, и накрая стана и без имот, и почваше да бъде още по-зле. Словото Божие казва, без да е никаква полза. И напротив беше станало по-зле. Представете си, губиш здравето си, губиш парите си, губиш имот си, и накрая няма, и почти безмислие вече, не виждаш колко може да правиш. И точно тогава, когато човек спре човешките възможности, тогава идват Божите възможности. Тогава разбираш, че има един, който държи всичко в своите ръце. И тя казваш, като чу отзивите, че тя чу какво беше Христос. Словото Божие, когато Исус ходиш някъде, бедне под него въряха хиляди по хиляди. Изцеляваше слепи. Глухи прочуваха, не я проговаряха, прекалено се чувстваха. Това беше всеки ден, ежедневие. И нормално казаха, еди, кой си там, път се проходи. Слепия прогледна. Това се говориха за Христос. И тази жена чува, че и един човек, там някой си, Господ си Христос, той може да се направи това чудо за нея. И тя, Словото Божие каза така, като чу отзивите, дойде между народа Изусат и се допря дрехата му. Защото беше си казала, ако само се допря дрехата му, ще оздравее. Това беше нейната вера. Те каза, ако само се допря до Господа, ще оздравее. Сега, мнозина чуват за Христос, но не всички идват при него. Сега ще каза, защо ние всички много пъти говорим на нашите близки. Било на роднини, било на родители, било на познати, говорим за Господа. Обаче хората някак си казват, да хубаво, вярвай сама, и не ме занимай с своята вяра. Обаче, виж сега, Словото Божие ни казва, че няма как човек да получи вечен живот, ако да е при Христос. Колкото да някой да обича тебе, не може да е този живот, който може да е само Господ. И тук се казва така, благодаря. Тук се казва, че още началото на служението, Христос се обикаляше цяла Галилея, получаваше синагогите им, преподаваше благовестието на старството, като си явяваше всяка болест, някакъв не може да другите. И роди се слух за него, виждам слух. И когато се появише Господ, не имаше слух, когато хората говориха. И носиха при него болни, страдащи от разни болести, мъки, хванати от бяси и птици, и парализирани, и ги изцели. Виждаме, никого не върна. Не каза, ти остани, ти заминавай. Няма такова нещо. При Господа има време и място за всичко. Неговата ръка е силната. Много е важно човек да остава с вяра, проблема нуждата, ще в неговата ръка. И Словото Божие каза, и по един му вървяха големи множества от Галилея, Декапол, Иерусалим, Юдея и т.н. Виждаме, че наистина Исус Христос върши чудеса за мене. Ще има няколко стъпки, които се да каже. Тя чу, дойде, допря се и се изцели. Сега, това са няколко стъпки, които трябва да чу. Днеска много хора чуват, но остава само с чуване, за жалост. Чуеш, че някой Господ нещо направил, обаче не правят никаква стъпка да продължат за това нещо. И сега искам така малко да имам Словото Божие, където има обещание от Словото Божие, че когато искаме към Господа, Бог е силен наистина да извърши всякото обещал и да даде необходимото за здравето ни. Псалом 147 ти казва така: изцелява съкрушените сърце и превързва раните им. Става, че когато дадем при Бога, той наистина има мехлема, с който да изцеля сърцето на всеки човек и да даде отговор на всяка една молитва, на всяка една болест. И сега тази жена повярва, че Исус може да изцели. Значи някой ще какво толкова направи. Не знам какво да направи, но представете си на нея място. 12 години
болна, опита всичко. Лекари, знахари, продаде къщата, имота, парите раздаде, накрая няма никой. И може да си представите какво беше от нейното отношение към живота, който живеем. И всичко това, което беше пропиляла, беше, може би, не беше смисъл това, което върши. Значи тук се казва, че беше сама, нямаше никой покрай нея. Не знам какво да кажа за семейните положения. И въпреки тази жена си казвам, ако отида се опра до Христос, ще получа. И жената получи това, в което вярваше. Но важното, като съм кажа, изповедта. Така, ако само се допреше от здраве, тя просто повярва и го изповяда това нещо. И сега вижте сега Марка, 11 глава, да разбира се, не искам да споделям само такова, само да изповедта като самоцелно, изповед с вяра в Бога, винаги има следствие. И Словото Божие казва така, Марка, 11 глава, 20 беше казва така, затова ви казвам, всичко, което поискате молитва, вярвайте, че си го получи и ще се сбъдне. Тя повярва, че ще получи от Господа. И когато се изправите на молитва, прощавайте, ако бъдете нещо пред някого, да я проси Отец ви, който е на небесата, вашите прегрешения. Виждам, че съм Бог е верен да ни помогне. И изповедта, то се изповедта, вижте, човек с изповед вяра и спасява, прави изповед пред Бога и Бог наистина върши, има следствие. Вяра, наистина, която е пред Господа с изповедта, следствието Бог дава това, което наистина се молим. И това е всичко от Бога, разбира се. Но е важно това, което вярваме и да го говорим. Защото има хора, които вярват в Господа, стоят така, без да прикача да не идат при Бога, да не просят от Господа, да не говорят на Бога. А тук казва така, защото ако изправиш в сърцето си, че си Господ и вярваш в сърцето си, че Бога се от мъртвите, ще спасиш. Говорим тук спасение. Защото сърце вярва, човек се оправдава, съста прави и се спасява. Виждаме, че изповедта, това, което говорим, има наистина пряко действие и в наше спасение. Сега жената получи това, което вярваше. Марка 9 глава 20 си помните един човек, който доведе при Христос, сина си. И той каза, от малък се хвърля в огън и трябва да имаш бяс. И тогава човек каза, Господи, ако можеш да прави нещо. И аз казах, да при твоите апостоли, но те не успяха. И тогава Исус запита да се какъв е проблема пред този човек. И му каза нещо много важно. Ако можеш повярва, всичко е възможно този, който вярва. Това е наистина много силно. Ако можеш повярва, всичко е възможно този, който вярва. И той какво направи? Знаете, каза, вярвам, Господи, помогня моето неверие. И детето му от рождение беше така. Представете си колко години. Но слава добре, когато човек се обърне към Бога. Бог е добър наистина да върши чудеса и днес. Псалом 107 казва така. Искам, че това слово наистина се начувствува, че всеки един от нас по време на време в своя живот преминава през различни трудности и понякога като хора не виждаме изходен път. Но Словото ни Божие ни казва, че той е същия днес, той не се променя. Псалом 107 казва така. Изпрати Словото си и ги изцели, и изцели ги от погибел. Изпрати Словото си. Значи виждаме, че да изпрати Словото си, трябва някой да говори на Бог. Макар че Бог вижда всичко, Бог се наистина да вижда нашата зависимост от Него. Ние искаме от Него наистина. И когато искаме, Бог е непременно ще даде. Сега, помните Марка, Матея 8 стих, когато имаше един стотник. Четирите стихове насърчение. Той човек имаше и неслуга. Беше болен. И той става пред Господа и каза, Господи, не съм достоен да влече стягата ме, но кажи само дума и славата ми ще оздравее. И се впечатли. Кажи само дума каза. И наистина той каза дума и човека ще изцелен. Вярата в Господа е това, което което ни дава увереност за изцелението. В Песените 20 Словото Божие казва така, че Бог може да прави несравнимо повече, отколкото искаме и не мислим. Тая жена с кръвотечението, казвам преди малко, представете се състоянието на жената. 12 години прави всичко, лекари, знахари, продава всичко, имоти, дава пари. Какво не е опитала? Значи това, тя го опита, тя го опитала. И остана вече без пари и не знае какво да прави. Когато чу за Христос. Винаги в човешки живот идва време, в когато Бог чува за Христос. Въпросът е какво прави с това, което чува. Евреи 13 така, 3.15. Ако днес чуете гласа му, не закоравявайте сърцето си. Тая жена чу за Христос, но не каза, свърши се моята, аз се опитах нищо, ама толкова работа опитах, няма файда. Тая жена е просто хвана. Хвана се като отдавна за сламка и каза, само да докосна него. Тази жена се реши, повярва в Христос и отиде и наистина стана чудото. Искам да кажа, че истинската вяра има свързана с действие. Ако човек каже, аз само вярвам, но не прави никакви стъпки за нататък, неговата вяра си остане само в сърцето му. Не в ума му. Псалом 50:15 казва така. При смъртен напас
и аз ще избавя и ще я прославиш. Значи има ден напис, че има дни, в които няма много добре в този свят. Ще има проблеми. Обаче и в такива дни, когато е си добре, той е същия. Еремия 30 казва така: извикай към мен и ще покаже велики тайни неща, които ти не знаеш. И наистина, важно е наистина точно в моменти, когато е най-трудно, тогава да забравим, че Бог е същия и днес. Бог е до тебе. И Бог очаква наистина твоята изповед, Бог очаква твоята вяра. И вижте си в Псалом 30, тези стихове за насърчение, че той е същия, той не се променя. Всяко е писал Словото Божие, той е валидно и днес и за нас сега. Не за тогава, някой ще кажа, да, тогава е вършил Бог много неща. Но той същия и днес, той не се е променил. Така че, ако ние вярваме в Господа и изпадаме с вяра Словото Му и вяра в Него, знаем, че Господ днес ще нагоре според Неговата воля. Казва така, Псалом 32 казва така: Господи Боже мой, извиках към Тебе и Ти ме изцели. Виждаме какво е пропочата. Първо викаш към Господа и Той вече после изцелява. Сега, днес някой ще каже: добре, тогава Исус обикаляше тая жена, чужда из Христос, и отиде до коста, директно му се изцели. Днеска хората чуят за Христос, ама къде е Христос? До коста. Това е един въпрос. Искам да кажа, че Христос е жив и днес. Той същия и днес, той не се е променил. Словото Божие казва така: там, където са събрани двама или трима моите име, там съм аз посред вас. Значи виждаме, че събрани двама или трима, Бог е сред нас. Но, как се докосим? Докосването става чрез вяра. Ние вярваме, че той е тук, вярваме, че можем да кажем: Господи, наистина, в Твоите ръце отговор на всяка една молитва. В Псалом 19 казва така: много са неволите, а праведни. Да казвам, малко са, много са, да, може не е приятно, но това са житейски проблеми. Понякога с проблеми с родители, понякога с на работа, било с много хора. Да, и може лични проблеми, но да те препежава, че ще има проблеми. Но Господ го избавяше тях. Виждаме, че има изходен път. Значи, живеем в един свят, където се дявол е тя на този свят. И нормално е църквата, християните, да имат проблеми, но е още по-добро, че това, че има надежда. И Господ днес спасява, и днес изцелява, и днес благославя. Божие Слово не се е променило. И когато четем Словото Божие, има много стихове, които са за насърчение, специално за хората, които преминават през тежки моменти, през нужда. Псалом 103 от 3 до 5 казва така. Псалом 103 от 3 до 5. Той е, който прощава всичките беззакония, изцелява всичките болести, който спасява животите от унищожение, венчава се с милосърдие и благи милости, който насича с блага душата ти и подновява милостта ти като на орел. Виждаме само хубави неща. Спасявата, изцелявата, подновява здравето си на кола. Когато искам към него, когато съм в него от ръка. Така че нека Бог да нам благослови. Не искам много да говоря, с това послание така съм да завърша.